Детето ви има хемофилия. Детето ви има хемофилия. Има хемофилия. Хемофилия. Тези четири думи най-вероятно отекват в ума на родителите отново и отново, след като са чули диагнозата. Има толкова много неща, които трябва да знаем за хемофилията. Каква е тя? Какви са симптомите? Как се лекува? Кой трябва да помогне? Но ето две неща, които трябва да си кажем още сега. Всичко с това дете ще бъде наред. И с подходящо лечение и грижи, хемофилията е управляема. Да, налагат се някои промени в живота на най-близките, но повечето неща, които семейството е свикнало да прави, си остават същите. Какво е хемофилията? Накратко, това е най-честото генетично нарушение на кръвосъсирването. Когато в тялото ни бъде наранен кръвоносен съд, организмът активира поредица от процеси. Те формират гъста мрежа от нишки, изградени от фибрин, белтък, който се образува за съсирването. Той на свой ред създава мрежа от клетки, наречени тромбоцити. Точно тази мрежа е кръвният съсирек, който запушва пробойната и спира кървенето. Това е процес, активиращ се каскадно. Нещо като ефекта на доминото. Но, ако в този процес някоя от връзките липсва, той ще бъде прекъснат. Точно това се случва при хемофилията. Образуването на фибринната мрежа е възможно благодарение на редица белтъчни фактори. Но когато един от тези белтъци не работи добре или липсва изцяло, верижната реакция на нашето кръвно домино е прекъсната и съсирването става невъзможно. И тук се връщаме на въпроса: какво трябва да знаят родителите и учителите на деца с хемофилия? Детето с хемофилия може да посещава ясла и детска градина и да бъде ангажирано в нормалната училищна среда. Може да пътува и да прекарва време далеч от дома, включително в училищни лагери. Заниманията с спорт са полезни и важни, но все пак е добре да се избере спорт, който не предполага наранявания или някакъв вид телесно насилие, както е при бойните изкуства. Плуването, например, е чудесен вариант. То укрепва мускулите без да натоварва ставите. Необходимо ли е детето да носи защитна екипировка? С настоящите терапии за детето с хемофилия не е необходима защитна екипировка за ежедневния живот. За спорт, разбира се, е добре да има предпазни средства, както всички останали деца. И още, всички кръвоизливи ли изискват специализирана медицинска помощ? Не. Много от дребните порязвания или охлузвания могат да бъдат решени само с оказване на първа помощ, като се избягват лекарства, съдържащи аспирин, ацетилсалицилова киселина. Но при други случаи е необходимо да се търси съвет или специализирана медицинска услуга в хематологичен център. Затова е важно учителите и хората, които полагат грижи за детето, да имат контакти за спешни случаи, както на родителите, така и на център по хемофилия. Съвременните лекарствени продукти и терапии имат висока ефективност. Фактор заместителната терапия включва инжектиране на липсващия фактор на съсирване, профилактично, за да се предотврати появата на кървене, или при нужда, когато има епизод на кървене. Така че, нека оставим децата да бъдат деца. Днес, с подходящото лечение и грижи, хемофилията е управляема. И детето може да бъде щастливо с любимите си приятели, игри, спортове и занимания.